тези металисти, просто вероятно ще загуби стабилна бройка армия, тръгва на контратака, нормално положение, нормална реакция за един прото, така че не може да го върне, но просто той Микро прави 7 моталиски, които не биха направили кой знае какво на зилотите, но биха направили много арчон, биха направили много на пробите, тези зилоти останаха, пасуват. Ето чембър, още един чембър и това вече едно, 2, 3, 4, 5 хатчери, с този експан 6 хатчери. 6 хатчери срещу 6 гейтуя. Слабичко. То не е слабичко, просто е силно преимущество. Ето този арчон, сега ще умре, ето умря арчона. Като почти никакви загуби на телиските. Лошо. Оп. И още един арчон. Два арчона за Суипер успяха да спасят положението, но просто загуби мейна на Ексуса. Мейна, което означава приход на ресурс. Два пъти по-малък. Пуска тук един Ексус, но просто тези 6 купчинки минерали за сметка на 3, както знаем всички, повечето карт с 9 купчинки минерали. И тази газ по никакъв начин не може да компенсира. Праща наистина много проби на тях, но то това просто е безмислено, защото 5 купчинки за минерали с... дали ще са с 13 или с 23 проби, вече разликата е никаква. Трябва да са повече от 3-4. 3-4 при всяко положение. Ето, Микро. О, умря хай темпа, умря проба. Още една проба, още една ще умре, още една сега. Не, няма. Така, Микро се връща за сметка на това. Сега, ако нападне точно в този момент, Суипер би имал известен шанс за обрат, но лъркерите вече ще бъдат готови. И не, няма този шанс. Така, опа. Малко. И спечена работа. Оп. Не, няма да обиколя, да обикаля и да пробва да убива още хай темпори. Сега. Има една теория, която... Лошо. 7 моталиски видяхме как мира. Тук ще видим сега дали ще измере всичките темпали наведнъж. Мисля, че няма. Това е много интересен въпрос, който много играчи си го задават, понеже те са насложени един върху друг темпалите, дали измират наведнъж. Както виждаме, явно Splash Damage им действа и измират всичките наведнъж. Сега Sweeper прави атака отзад на хубава анална Микро, който това хатчери ще го изгуби. Ще видим останало какво може. Да, ще направи преса, но тази преса не знам дали ще има смисъл от нея, понеже... Да, много добър подход на Sweeper, силна атака, много добро действие, което му дава шанс да се върне в играта след тези много лоши преценки. Това е много стабилен ход от страна на Sweeper, изби много работници, един експант умря. Или всеки момент, не умира, няма да умре. Оцелява този експант, но сметка на това много стабилно. 24 килс, 9 килс, 8 килс. Много дрони умряха. Спаунинг пула, няма смисъл да го убива, по-добре. Да, случава се върху 1-2 оверлорда, така че да може да му потормози лимита, но сметка на това Микро все още му оставя този недокоснат експант. И този недокоснат експант, където му е хайв, където има хайв, т.е. апгрейди. Едно атака. Много слаби апгрейди, но просто всички тези неща, които му се случиха на Sweeper, това беше прекрасен ход от неговата страна, така че да може да се върне в играта и както виждаме, успя да спечели време. Ето, умира. Най-после умря това хатчери.
Най-после умря. Крайно време беше. Та прекрасен ход, който му позволи да си върне експанда. Заедно с това виждаме, че пуска Robotics Facility. Айде, с малко. Апгрейди, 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 лошо, две атака вече. Едно броня за Немо. Три чембера. Да, три чембера от Релис Каверн. Много дрони, виждате какво яко дрони просто. Не, просто Немо успява да направи огромна бройка работници, с които да купае огромен брой ресурс, с който да стои постоянно, така се нарече, на върха на играта. Винаги е напред и ако не е напред, винаги успява да се върне в играта и да застане начело на положението. Вече просто става много лошо положението на Sweeper. Трябва да прави повече драгуни според мене. Тук има само две проби за газ. Лошо. Тук има пак само две проби. Не би могъл по никакъв начин да насмогне на газ, която със сигурност не му е в излишък в момента. Но с толкова въркъри определено трябват много драгуни. Така, шътъл. Този шътъл или пропуснахме какво е правил, или все още нищо не е правил. Надявам се, все още нищо да не е правил, защото не сме видели нищо от него. Така, пилонче разглеждам. Стормет, трябва му стормче. Просто ето за кое говоря. Просто той да сложи 10 зилота наведнъж, те ще избрат. Та си безмислен. О, многото дрони. Многото дрони и се вижда края. Къде бе мой човек? Къде мой човек? А, точно така, точно така. Е, за какво? Пусни. Ето го. Ето го сторма. Тук. А, така. Много добре. Много добър сторм. 8 работника измряха. 8 работника за 7 купчинки минерали. Много добре. Армията на Sweeper все още е жива, макар и на малка кръв. Просто толкова много ръкери без драгуни. Ето, най-после изкарва драгуни. Явно прави и рейнджа. Драгуните, просто без драгуни, също толкова много ръкери. Никакъв смисъл, никакъв шанс. Безмислено. Апгрейди. Двечки апгрейдчета. Като цяло, цялата серия до сегашните две игри. И тази... не му е най-силната страна, определено на Sweeper. Апгрейдите. Обзърва. Много дрони. Просто се удивявам как може толкова много дрони да направи Зерга. И просто да не се опитва от първата минута да тормози икономиката. Той се опита да направи копита за някакви силни атаки, но като цяло единствения наистина успешен опит е когато му влезна изотзадзе на Немо. Се понашляпаха, ама не беше достатъчно. Немо изкарва вече от релиски. Дефилър скоро може би ще наблюдаваме. Бях на него място, даже бих хванал и повечко експанди. Само с 3 експанда. 5, 6, 7 да има. Така, драгуните напред, обзерверите настрани. Ето. Не, наведнъж пак ги сме. О, добър сторм. Поне не уби. А, така, много добър, уби Скорджа, уби този лъркър. Идват и... О, добър. Сравнително стабилен сторм. Така, 3 атака вече. Да, вече Немо май усеща, че...